Здравейте, здравейте, дами и господа, както гледаме тук се е пило коктейл, чита са разпивали и остави се ги да се допиват. Явно са останали сервитьорите и барманите си тръгнали. Някои от печенци тук са завивало с отялце. И днес ще качиме клиповете в Share Factory, ще ги обработа непобедимия Тедак и неговия приятел. И Бобката от Оборище. Кой от тях е победил? Кой не е гледал вчерашния стрим? Ще гледа днешния. И естествено в тази скромна компилация ще качи и Батко Венци някой снайп. И след това ще пусна стрим на Fortnite. Познах ли? Да. Чао. А, Храста, има ли тук нещо, бе? Чакай да видя, бе. Дадо Боже. Дедо Боже, днеска нямам нищо. Какво ще се развеса?